И здравейте хора, аз съм Съдо и днес ще играем с Сирай и Печо. Да скачаме, момче. Айде! Разделен съм. Ще видим дали са до нас. Аз съм допускал. Еми, Аз съм за тебе. аз не ви виждам, така че сори. Чуваш ли ме? Аз не ви виждам. Чакайте малко. Еми, като почнем ще видим. Чакайте. Ало, Аз и сега идвам, кажете. нищо ще играят на лаптопа. А? Добре. Дойдох! Таман почнахме и дойдох. Ало? Ало? Кой затвори? Добре. Никой. Нещо. Те сега... А да се обличим. Да си да гол. Шарпли. Някакъв дойде на гости. Ах, Сирай и Печо. Не, Аз съм в Лидала. аз тук се убия с някакъв. Каменен меч срещу Айрон. Аз ще камера. Ерай дойде някакъв на медала при тебе. Сами аз от моето място бях и се Добре, Я вземаш камера. добре. Будь здоров, Тос. О, благодаря ти. Каменен меч искаш ли? Събориха та, нали? Ага. Сори, не можах. Не, телепорт стана. Жив съм. Нещо се бъгна. Ама на остана на малко, нали? Ага. Да, ела каменен меч да ми дадеш. Или аз да дойда, чакай. Ето. Не, идвам. Дойдох. Дай да отивам към медала. Помним. Аз ще намеря някакъв да пък се отрадне. то с легендари марки гати хака. Преди малко видях да е ти. Ече? Откъде знаеш, че хак може и да е вип, може и да е админ. Бах ти админ, защото. Аз съм ти къде остана, бе? В медала съм. Очудох да грабя колкото бързо мога. Защо не граби? Сами слез долу е. Столбите. Виждаме едно много яко нещо. Аз съм фул даймънд. Пертика, бе. Знам го той, Петре. Не умря да е. Не знаеш, че го знам, така че не. Аз съм фул дала. Разбира се, че няма да умра от такова дребно нещо. Шим. Да, заклещаме като съм спекти. Ти идваш ли? Да, само се спекти. И да грабиш неща често. Базика. Дай мантаска. Еми, ерай само двамата сме. Чакай да се приготвя съм. Имаш ли дайман чест плейт поне за мен? Имах. Ела. Нищо, аз отидох да грабя. Ела, бе, ела. Дойдох, чакай. Няма съм видел. Аз то нямам супер джампа. Защото не заслужаваш да имаш. Това е good jump. И има и късмет, че спектейците не могат да чупят. Рай, ай. Чакай да изям златна. Пошедиш, аз едва е. Рай готов. Скачаме или мога.
Ладе. И ще е голяма битка. Как да си знам да го оглеждам, Ерай? Ерай, ето го. Кой е? Ето го съм вера. Аз го знам. Той просто не му... Май го е страх да ме нападне. Аз съм да дойда. Търпеш ли? Ще ме търпеш. Аре, целият клип ще ми отнеме този Skywars. Само една игра и целият клип е отишъл на времето. О, дамаг честплейт. И сега съм целият даймонд. Оле, ви съм оле. О. Аре, ти пък шакаме, ла. Аре, не може 4 секунди. Що 3 секунди? Аж съм коментатор. Победи. Не се знай. Какво? Валя в мене, бе. Какво се баряме на... Що бягаш, бе? Не бягам, скачам. Ти не скачаш ли? Еми, не виждаш ли? Скачаш ли, не? Ти не виждаш ли ония дит се държа в ръката, бе? Не. Чакай, Не го чакай. има страшно. О, добре. Ох, съпата питка. Оле! Оле! Ерос! I'm the best. Какво за да бих, аз се пуснах лава. Леко да направя. Айде игра на Егуар. Клипа свърши ли? Еми, имаме 8 минути, това е. 8 минути. Да, една игра 8 минути. Аре да приключваме. И това ще е за този клип. И довиждане, хора!